Хайде да ми покажеш коя топка да пуснем. Тази да бъде, така ли? Ма ретния към мен. Ретния ми е. Ретния ли е? Кажи коя топка да бъде. Тази. Можеш ли пак да я ретниш? Не да ми я хвърляш, искам да я ретниш. Ретния. Ретния. Добре, бутния с лапичка. С лапичка. Хайде с лапичка. Добре, коя топка? Тази ли? Тази искаш, така ли? Добре, ама можеш ли да ме ретниш? Ретния. Ретния с лапа. Казах ти да я ретниш с лапичка. Хайде с лапичка. С лапа. С лапа, бе, тате. А тази? Искаш ли тази да фърляме? Не, тази, тъй ли? Добре, ама... Коя топка? Коя? Не те разбирам. Тази топка ли? Коя топка, бе, тате? Коя? Добре, коя топка? Тази ли да ти хвърля? Коя топка? Хайде покажи ми коя топка. Ето тази топка ти хвърлям. Тази искаш. Случай на агресия на пътя, този път в Пловдив. Шофьор насочи оръжие и нанесе побой на друг водач, като му причини лека телесна повреда. Всичко това е заснето от друг шофьор. А самият инцидент се случва на метри от районно управление в Пловдив. На булевар 6 септември има сред бял ден, шофьор на джип засича тази топка фърлям. Размахва оръжие и нанася удари в лицето на другия шофьор. Коя топка? Кажи коя топка ти фърля. Ето. За 72 часа.